Здравейте, сега ще ви покажа моят нов таблет, на който ще снимам игри на него. Той е Lenovo Yoga. Ето и отзад да видите. Ето тук има поставка да седи, ето така. Идеално тук да се играят така на Слидерио, пример и на Гарио и на други игри. И ето така се затваря просто. И екранът се включва ето от това копче. Ето тук да видите. И надявам се да ви е харесало и до скоро!